Имаше един ден пауза, 4 дни, аз викам оставаме на морето, няма да се прибираме в София. След на втората вечер в Лозенец, баба ми звъни и ми казва: Войчо, ти почина. Ще ти разкажа случка прясна от това лято. На мене ми се случват някакви лични неща, смисъл тегави, и отделно в същото време Войчо ми той почина сега преди няколко месеца, Войчо ми е на легло и се редуваме с братовчет ми, ходим да се грижим за него и вече човека е много зле. И аз в този момент съм сринат от гледната точка на това, че виждам човек, който за мен е бил пример през целия ми живот. В смисъл, той си имаше негов бизнес, винаги е бил самостоятелен, глава на семейство. Бил е пример за сила. Да. И ти го виждаш този човек, че е край вече, смисъл. И през това време имахме участие. Отиваме на участие, бяха се навързали Бургас, Лозенец, Слънчев бряг с Джизъс, въпросното. Да. Имаше един ден пауза, 4 дни, аз викам оставаме на морето, няма да се прибираме в София. След на втората вечер в Лозенец, баба ми звъни и ми казва: Войчо, ти почина. И разпад, брат. Буквално се разпадаш. Хода и рева по улиците. На Лозенец, на курорт някакви хора ме виждат. В смисъл, мене въобще, аз не знам къде се намирам. Седя с едно приятелче и с Никол. Седим в фоето на хотела и седя и рева пред хотела в 2-3 часа, примерно, през нощта. И на следващия ден имам участие. И на последващия имам пак участие. И пайтака ми звъни и ми вика така и така, тебе сигурно ти е много тегаво, искаш и да ги отменя. И на миналия ден аз съм видял супер много малки, които са ми казали: нямаме търпение, чакаме те, какво си ето си, аз сещам за тия малките. И си викам: това е сега лятото на морето. Мога да няма никога повече шанс да ме види. Викам, трябва да ги направя тия неща. Викам да се стегна, да съм мъж, защото викам, знам как ме е учил Войчо ми, какво ми е казал. И сигурност нямаше да ми каже: остай си работата и стой някъде да ревеш. Щеш да ми каже: стегни се, свърши си работата и после се прибери.